Здрасти, Роска! Здравейте на всички! За направата на тази муха ще използваме достатъчно малко материали. Мисля, че са достъпни за всички. Има ги както на нашия пазар, така и на чуждия. Окей. Така, малко ще почнем отзад напред. За опашка на мухата ще си използваме перо от най-обикновен скалп от петел. Съответно, цветовете може да варират, може да бъдат баджер, браун, може да се използва и перо от кокделеон. В случая аз смятам, че няма особено значение дали ще е конкретно кокделеон или някакъв близък до останалите сегменти на мухата цвят. Тялото и ще бъде от Body Quill. В случая това е номер 03. Избрал съм Body Quill като материал в случая, просто защото мухата се прави изключително лесно, конуса се формира доста лесно и друго, доста добре имитира хитина на естествените насекоми. Доста предпочитан от мен материал в интерес на истината за доста от сухите мухи. За риб ще използваме косъм от язовец в натурален цвят. Може да използвате и в жълто, може да използвате и нещо кремово. Аз съм се спрял на натуралния цвят, тъй като е белезникаво кремав и смятам, че подчертава доста добре сегментите на мухата, доста се доближава до реалното насекомо. За хакъл също ще използваме някакъв петел. Може да използвате генетика. В случая искам да покажа, че може да се връзва и с най-обикновено перо, после може да направим и с генетично. Съответно, може би в някакъв по-различен цвят. Това ще го видим в последствие. Тораксът ще бъде от Super Fine Dubbing. В случая ще използвам номер 32 на Hands. Достатъчно добър е според мен и доста добре си пасва с останалата част от тялото. Така, започваме с мухата, като си вземаме и Body Quill, съответно той ни е основният материал. Държа да подчертая, че в случая, тъй като това ни е материала, който ще използваме до момента на рибване. Тоест, след като направим риба, продължаваме с
някакъв монтажен конец. В случая съм се приготвил Хенц Ултрафайн в кафяво и жълто. Без значение кое от двата ще използваме. Аз съм фен на по-тъмните цветове по принцип, тъй като придават завършен вид на главата в случая. Започваме си от може би една четвърт от куката зад ухото, като след 3-4-5 намотки си махаме остатъка и си поставяме опашката на мухата. Ето, в случая ще използвам това перо от абсолютно същия скалп. В случая ми харесва, че връхчетата на това баджер перо имат черни точици и доста добре се доближават до насекомото. Фиксират ти си ги с една-две витки. Както знаете добре, опашката трябва да е равна на дължината на тялото. И бодикоила отивате до най-задната част. Тук мухата може да я оставим и така. Т.е. сегментът на опашката и задната част може да го оставим и така. Но тъй като тези мухи са малки, в случая това е номер 18, аз предпочитам да направя дори още една витка точно на ръба на куката и след това да я повдигна, като мина отдолу под нея с бодикоила, като я дръпвам назад и стягам едновременно с бодикоила. По този начин опашката дори леко се разперва и положението на мухата става малко по-различно, по мое мнение малко по-стабилно във водата. При добро смазване тези опашчици съответно я задържат доста по-добре върху водната повърхност и няма опасност самата муха да потане поне в задната й част. Да. Аз те чувам добре. Тук, като го заговорихме за положението и функцията на опашката, е добре да спомена, че когато се смазва, не е нужно с два пръста грубо да се обработва цялата муха. Може просто с един пръст леко, след нанесена добре смазка, просто да се мине отдолу нагоре. Восинките ще си поемат достатъчно смазка. Не е нужно да се преомазнява мухата. Тук си поставяме и косъм от язовец. И се връщаме обратно с бодикоила до началото. Така, от тук. От тук с бодикоила правим 3-4 намотки към опашката, след което връщаме 3. След това пак правим 3-4 намотки и пак връщаме същия брой. Този път тръгваме и стигаме до края на тялото, без да преминаваме мястото, точката, на която е фиксиран язовец, за да не повлияем по никакъв начин на положението на опашките, защото ако дойдем до тук, примерно, ето така, опашките се вижда как може да се развали цялото нещо, което направихме преди това. Връщаме си бодикоила в началото и тук може да се направим един възел с инструмента за връзване на възли. И си махаме бодикоила.
След като си направим телцето, захващаме монтажния конец. Сукваме го малко, за да е малко по-стабилна нишката. И отиваме до телцето, като си отстраняваме след това излишъка и рибваме сязвеца. Тук мисля да подчертая, че няма особено значение в коя посока рибваме. Дали в посока на намотаване на бодикоила или обратна, тъй като бодикоила в тази си позиция тук е стегнат и е твърд. Накъдето и да го рибнем, рибинга няма да потъне, тъй като не е и такъв материал. Но тъй като класиката си е да се навива в обратна на въртенето на основния материал посока, 4-5 намотки си рибваме мухата абсолютно класически. И си фиксираме отпред язовеца съответно. И махаме излишното. Въпреки че язовеца е сравнително здрав материал, аз предпочитам да се застраховам от зъбите на всякакъв тип пастърлови риби и правя съвсем лека заливчица с най-обикновен лак. Добре да ползвате бързо съхнещи лакове. Ако има някъде нещо, което ви се вижда прекалено, може да го уберете. И когато в случая се нуждае от не повече от половин минута до минута, за да си стегне добре. Отпред хакела ще го направим, както казах, от скалп на петел. Като паралупа ще го направим от някакъв малко по-дебел флос. В случая кремав на цвят. Избрал съм този просто, защото се вижда добре. Като си вземаме парче от около 80 см. И си правим клубче. Така, така. Защо го правя с такъв тип дебел флос? Причината е, че не оставям абсолютно нищо да стърче напред, като има доста модели с Антрон с Селисеперо. В случая просто фиксираме, това ще ни е основата на хакела. А и другата причина, след като го фиксираме, е достатъчно здрав, че да можем да го издърпаме достатъчно напред, за да може да се стигнат самите витки след това на самия хакел. Поставяме си го. 3-4 намотки си го фиксираме, както ни е удобно. Идеята точно отгоре, за да може след като го обърнем, хакълът да седи в една равнина точно от горната страна и да няма евентуални залитания на мухата наляво или надясно, съответно при риболов. Това нещо дори да се получи, може да се коригира след бръзване на мухата, но е добре да се застраховаме преди това. Изрязвате си излишъка отпред. Така, Митко, аз само да пробваме моя звук, дали дойде или не. Продължавам ли? Все още и аз да не се чувам.
Добре, аз се чух. Дошъл съм. Вече съм в играта. Само да повторя нещата, които казах в началото без звук. Решили сме да подновим предаванията на живо за връзване, като започнем с Митко Тодоров и най-вероятно с него ще направим много такива Петров. Предавания, защото той връзва всеки ден и просто ще използваме момента да покажем мухите, които връзва и на живо. Силно се надяваме с Тило Атанасов да продължим предаванията за кастинг в най-скоро време. Исках нещо да кажа и за материалите. Всички знаете, че скоро имаме и онлайн магазин. В нашия онлайн магазин се продават абсолютно всички материали, които са достъпни в България. Тоест материалите, които показваме, с които връзва Митко и всички останали, да не се смятат за реклама. Просто това са материалите, с които работим всички ежедневно. Така че съвсем спокойно си показваме всички материали и такива инсинуации на тема реклама и така нататък не искам да се чуват. Така, продължаваме. Да, продължаваме с перото за Хакала, като не го си го монтираме също от горната страна. Но с 3-4 битки. Трети назад. Страняваме си лишъка. Така. Тук. Перото си ни е в долната част. Аз направих клуб, че има хора, които се оставят просто конеца нагоре. На мен е удобно, просто защото се го хващам с показалица. И успявам да въртя достатъчно комфортно с щипката, ползвайки другите си пръски. Тук започваме. Добре е да се направи една пълна витка в долната част. Като след това качваме постепенно нагоре, без да се застъпваме хакела. След като дойдем на достатъчно голямо разстояние от основата на куката, горната точка, това разстояние трябва да е равно на разстоянието от началото на поста до главата на куката. Тоест, тук може би още една намотка би била полезна, след което плътно си връщаме перото надолу. В този начин какъв остава доста здрав или поне сравнително, а и предвид факта, че след това го обръщаме и го зачискаме с самата му основа, мисля, че тази муха може да има доста дълъг живот. След като си го фиксираме, си отстраняваме перото и е добре в този момент да си гледнем какъв как ще легне, ако има някоя вълсинка, където трябва да я отстраним. Защото от тук, така мисля, че хакела е достатъчно добре. Вземаме си дъбинга, който ще си използваме, съответно Ръсти Браун Суперфайна, който споменах преди това. Вземаме малко. Торакса трябва да стане фин. Както всички знаем, торакса всъщност е мястото, което е един от главните атрактори по мухата. И си правим торакс. Така мисля, че се вижда достатъчно добре. Добре е последната витка на рибинга тук да е малко зад дъбинга, за да може да има по-добро приливане в цветовете. Тук отново си изтегляме назад всички гласинки. Направи го още един-два пъти да се вижда добре. Това са с изтеглянето. Хващаме си нагоре полиестерния конец или основата, каквато ползваме. Изтегляме власинките назад и просто поставяме полиестерния конец пред
ухото на куката. В този начин не си пречим с вече сгъстения хакъл. И ще е по-лесно, след като направим 2-3 фиксиращи витки, айде 4 за всеки случай, да не си изтървем хакела. Така тук. Тук мухата е в полуготово състояние. Добре е, след като стане това нещо, леко да завъртите конеца, за да се стегне. Изтегляте го леко на една страна, просто си отпускате совалката в лявата ръка, примерно. Хващате си основата на хакала и бавно изтегляте. Като тук, дори да е имало празно пространство между навивките на хакала върху основата, те се спират в фиксиращите битки, които са пред ход. И по този начин се получава една стегната композиция. Така, мисля, че е достатъчно добре, ако се усъмнявате, може. Добре каза композиция за това хорошия хакъл. Композиция, добре. Така, тук зад ухото може просто да отстраним по този начин, както си седи флоса, можем и да го обърнем. След тази муха ще покажа втория вариант. И съответно, ако има нещо, което е останало, в случая почти няма, може да се го покриете с монтажния конец. Формираме лека основа на главичката. Това е един важен елемент, който според мен трябва да му се обръща внимание. Винаги една муха се оценява от главата. Абсолютно винаги. Леко. Стягате конеца, съответно с няколко витки. Пак изтегляте назад хакала. Може да го покажа отново, дори да го видят хората. Слагаме си инструмента. Завъртаме си, стегляме назад и почваме от началото. Правим една, две, три, аз ще направя още две в обратна посока, 4-5 и си стегляме, стягаме назад. Може двустранно да дръпнете. За допълнително уплътняване на възела и отстранявате излишното. Така, можем да оставим така мухата, може главата да не се залива с, нито с лакове, нито с лепила, хет, циминки и така нататък. Просто тук акцента според мен най-важното е да обърнем внимание на хакъл. Причината да изберем тази муха в случая е, че не е толкова популяризирана, конкретно у нас, поне по мое мнение, но е изключително успешна. Това се дължи, може би, на доброто разположение на гласинките на хакала, тъй като са с много добър отпечатък върху водната повърхност. Имат леко хаотично разположение, но въпреки това самата муха ляга изключително нежно и според мен може би е малко по-добра като модел. Може би, ако се избира между обикновен парашют и съответно паралуп. По принцип наистина паралупите се твърди, че имат най-добри отпечатък на водата. Това според мен е, защото тялото може да влезе една идея по-надолу, а хакала да я задържи отгоре заедно с опашката, но това е по мое мнение. Може да се случи също и с най-обикновен парашют, разбира се, но
Сега може да кажеш мен... как работи на Огоста тая муха. Ами, добре, че имаме река Огоста. В интерес на истината. Поздравления на клуба и на абсолютно всички, които дават каквото имат сърце и душа тази река да просъществува. Определено, може би, една от реките в България с добро бъдеще. Със сигурност няма друга такава. Реката, между другото, е сравнително логична. Каквото се люпи, на това се вдига. Поне по мое мнение, докато има реки в България, които не е така. Сега, на мен лично много ми хареса презентацията на Митко. Предлагам да я вържиш още веднъж поне. И ако има някакви Добре. Въпроси, съответно всеки може да ги задава. Сега доктор Косо тук видях, само че малко ми мина из... Доктор Косо има въпрос за... Слушам. Разлика между ефективността при рибнати и нерибнати тела на мухите. Според мен една муха трябва да си рибната, нали? Това е безспорно. Сега, колко риби се хващат, според мен няма голямо значение било с рибната или нерибната муха. Той казва, че има отговор. Док, ако искаш, напиши го. Но според мен една муха най-малко естетически трябва да си е рибната. Въпреки, че този бори, който се използва, нали, спокойно може да не се риба мухата. Според мен. Значи класиката е, много муха бори, които въобще не са рибнати. С самия боди койл доста добре като цветово имитира и риба. Аз съм съгласен с тебе с самия боди койл само от основата, т.е. на самата кука, в зависимост от тонажа на самия боди койл, какви нюанси притежава той в самия цвят, в дълбочина на цвета, може да се направи постепенно изтветляващо или затъмняващо се тяло, дори само от цвета на куката. Ако се постави някакъв цвят за основа, като например кафяво под кремаво или добра комбинация е дори оранжево под ето той е джинджер, с малко игра може да се постигнат доста добри ефекти. Факт е, че бори койла е прекрасен материал, поне аз много го обичам. Особено за малки мухи, даже телата си ги правят само от бори койла и малко си закрило и си готов. Да, абсолютно. За ним също, както добре знаеш. Вържи още веднъж. Продължавам да прекамвам, ако има въпроси. Аз исках да дам моето мнение по въпроса с рибинга. Кастинг, ще видим точно какво ще кажа по темата. За кастинга, но се надявам да е скоро. Всички се надяваме да е скоро. Така ли исках да кажа моето мнение по въпроса с ефективността при риболов? Дали рибнатото лови повече, отколкото нерибнатото или обратното. По мое наблюдение, всъщност това, което е голям тригер за рибите, е точно сегментацията. Било то в тялото, опашката, хакала. Според мен не би трябвало този въпрос дори въобще да фигурира, но логичното е това, поне според мен. Но въпреки това, всички знаем, че има моменти и моменти. Може в един момент тази муха да лови колкото братчето е вързано без абсолютно никакъв риб. Може и на вряща от риби река, другата да я подминават като хвърлен чехъл в реката. Така, че... Това е най-добре. Най-красиво е. Дига се риба, ти подаваш, твоята муха минава, тя подаваш... се дига пак. Да, или другия момент, твоята муха тече тук, реалното насекомо тук и рибата се качва на толкова до твоята муха съответно. Преживявали сме много пъти. Случва се. Затова трябва сме на реката, разбира се. Така, Киро от Монтана пита какво точно имитира мухата. Мухата е малка еднодневка.
Малка дневка. Според мен доста спорно какво може точно да имитират, тъй като това си е паралуп, цвета се приближава да, до... Да, идеята е по-скоро да покажем техниката за паралуп, който, нали, той Митко казва, че не го срещал, но ни доста хора бръзани, особено така в по-източната част на страната паралупи. И не е чак толкова неразпространен. И това е основната идея на предаването. Тоест, този паралуп може да се направи на всякаква големина, във всякакви цветове и така нататък. Тоест, спокойно може да се имитирате по всякакъв начин вашето насекомо, което искате да направите. Да, и в отговор на неговия въпрос, пак казвам, не мога да кажа със сигурност какво може да е точната имитация това нещо, на кое точно насекомо, но е факт, че това при мен конкретно е работило при хачна бейтс родани. Не знам дали заради цвета или заради нещо друго, може въобще мухата да няма нищо общо с това в очите на рибата, според мен. Факт е, че насекомото, когато е в стадии дъни, е корен различен цвят, това по-скоро се доближава до неговата разцветка в стадии спент. Не мога да кажа със сигурност, но по време на такъв хач това нещо може да работи. Тук има специалисти и повъча, най-вероятно и там ще работи тема. Скоро може да дадем контекст на този въпрос, евентуално. На Станислав му са качвали насекомите да се чувствосват на тая муха. Това го видях, бях на 2 метра от него. Факт е, че точно с Станислав бяхме на госта преди около 2 седмици. Митко, извинявай, докато си говорим, вържи още веднъж поне. Почвам, да. Само един кратък дисклеймър, тъй като стана въпрос за... Вече без да обясняваш, само ще отговаря на въпроси. Да, щом се породи този въпрос с рибането и липсата на такова, сега, ако ти ме възразяваш, мога да вържа една без абсолютни къв риб. И да я пробваш. Може, но според мен по този начин просто опустяваме мухата, нищо повече. Просто си спестяваме един компонент, който... Може да... Ето, ако се може да напише неговите наблюдения, той явно със сигурност го е пробвал и двата варианта някога някъде и ще бъде ценно да се подели. А за вълча за състезанията направи ли си мухите? Не съм. Отново същото перце. 4-5 гласинки. Мисля, че са напълно достатъчни. Тук коментирахме с Митко, че той в случая ползва индийски скалп. Тоест индийските скалпове дали не са за пренебрегване, нали? Не е винаги генетиката... Да, всичко в една муха. За много мухи спокойно може да се използвате и индийските. От друга страна, генетиката си е генетика. Отново си повдигаме опашката. Това, което иска да кажа и аз предния път, когато нямах звук, че с една витка зад опашката много добре се разперват и стоят разперени винаги власинките, докато ако не се направи, обикновено опашата се слепва. Да, Киро иска да вържи с генетика да видят разликата. Имаш ли генетика при тебе някой? Да, само че се чуде какъв цвят би бил... Не, цвета няма значение, следи там каквото имаш в случая. Един момент само да формираме телцето, пак акцент върху конуса, предната част. Тук искам да подчертая, че е добре, особено ако ще
ще връзвате тая муха и не сте я връзвали преди. Бъдете сигурни, че сте си оставили достатъчно място между най-дебелата част на тялото и ухото на куката, защото в противен случай, след като започнете да монтирате основата на поста и перото, тук ще стане просто претруфено. Ще имате много монтажен конец, дебела основа и мухата просто няма да седи добре естетично. То това важи за абсолютно всички мухи. Между другото е абсолютно много често допускана грешка, нали? Винаги не стига място отпред. Джовани от Свещов, нещо не се правило така. Джовани, напиши как се прави. Бяга едната ти камера. То не, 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 то не от тебе, то е от скайпа и от връзката с... Нещо, вижда се. В случая, щом... Не желаеш да го вържим с генетика, можем да го вържим с кафяво. Можем и с, според мен, един дъм също би паснал. Но аз мисля да се възпадя с същата цветова гама, както с предното перо. Малко и само. По този начин с боли куилата, малко не се вижда добре на камерата, но взето тя мухата се едно си рибната. Ами да. Поради, поради спецификата на боли куила. Прием, много съставяме монтажния конец тук. Тъй като забравих в предната муха да покажа това нещо. Ето за това се връзва по няколко пъти, ще се сещаш. Тъй като фоса е мек, има хора, предполагам, които не го знаят, затова искам да го акцентирам в случая това. Има хора, които след като хванат въпросния материал, без значение дали перо, някакъв материал за рибване, някакъв лос, без значение, дори и прикозен понякога. Когато поставят материала горе, те правят следното нещо. Спъват конеца и правят така. Където сами може да видите как просто материала ето, отива отдолу. Да. Това нещо може да се избегне много лесно. Просто хващате материала по абсолютно същия начин. Поставяте си го където искате. И с конеца просто го поставяте между пръстите и го стягате надолу. Ето в случая просто сме затиснали материала отгоре.
Това ще го покажем другия път, ще обърнем камерите, то конкретно за това. Аз и друго Да. ще я да кажа, но няма звук при приената муха. Има специални инструменти за направата на паралупи. Митко, в случая няма такъв инструмент, но такива инструменти съществуват, закачат се на менгемето и това, което той прави с пръстя да държи лупчето нагоре, го прави инструмента, той е буквално една ос с една пружина, която виси отгоре. Аз като представител на Търновската школа бих призовал Байстра Хил, ако гледа това предаване, да демонстрира неговата самоделна версия на въпросния уред. Смятам, че ще е доста полезен за всички. Байстра Хил днеска му пътува едно седло. Гризли, Бронз, Мич. Днеска тръгна към Байте Страхил. Така, ставаме си генетиката, както и предния път направихме с другото перо. Няколко стабилни витки. Откриваме тази част. И отново си поставяме конеца там, където са захванати двата компонента. Вземаме си отново лупчето. В случай можем и без щипка. Правим си хакала отново отдолу нагоре. Стигаме си пак същата височина. Правим една цяла битка. Кросваме ги надолу. Прехвърляме си лупчето. И фиксираме отново перото. Същата техника. Отново между пръстите и надолу. Стягаме с няколко витки. Достатъчно здраво е и отстраняваме излишъка от перото. Отново се обръщаме назад в осинките, които искаме да са нагоре, които ще държат мухата ни над водата и съответно ще имитират крайниците, които искаме. Отново с дъбинга, изключително малко. В случая сложих доста повече. Знаете, не е грешка, винаги може да се отнеме. Принципа на материала, нека да го кажа още веднъж, аз много пъти съм го писал. Взема се материала, който мислиш да сложиш, разделяш, от него вземаш една трета и използваш само едната трета. Това е класически принцип, който важи за всички мухи. Така. Ето тук отново. Хващаме си конеца, изтегляме назад витките на перото. Ако има нещо стърчащо, дори от тук може да го премахнем. Поставяме конеца отпред между пръстите. Една-две витки. Той е вече на мястото, което трябва да бъде. Аз тук винаги си завъртам лека конеца, за да е по-здрава нишката. Правя 3-4, после още 3-4 в другата посока. Тъй като тук конечето е двойно, може леко да се размине. Друг вариант, който може да пробваме, ако евентуално при издърпването част от него се набримчи,
просто може да си вземем една най-обикновена игла, да си я мушнем тук, държим си стовалката назад и си дърпваме съответно напред. Тук, така вързана мухата, отново може да я завършим по този начин, както предната. Аз казах, че ще покажа и другия начин. Ако не сте сигурни в възела, който сте направили тук, върху дървената на фиксирането, просто издърпвате и власинките назад, за да може това нещо да сте сигурни, че няма да ви подведе, няма да застъпите нищо и правите няколко... Да го обърнеш, да. Това винаги е по-сигурно. Да. И аз лично предпочитам този вариант. Най-мразя да отида на реката и да ми се разбържа мухата на третата риба. Пък и той не трябва. Отново, ако има нещо, не на място го покриваме с монтажния конец и главичката отново се получава точно колкото трябва да бъде. Другия вариант, който може да направим, просто да поставим малко плат на конеца, поставяме си whip финишера, отново си почваме отпред, правим 3-4, 5 намотки и мухата е готова. Изтегляме назад, стягаме и отстраняваме конец. Поради манипулациите, които извършваме тук, хакела е добре след това винаги да се моделира, за да вземе чуваната от нас правилна позиция. Значи, факт е, че с генетиката става по-красиво, със сигурност и плаваемостта ще бъде по-добра. Поради може би да. Твърдостта на власинките. Сега има топ днес въпрос, по-скоро мнение от Митко Кабадийски за Боли Куила, че не издържа достатъчно дълго. Да, нали, на доста риби. Сега по принцип Боли Куила наистина е материал, който се къса лесно. Особено от... Добра алтернатива в този вариант случай е просто да му се постави отгоре някаква финна заливка. Да, той това е написал, че е леко го мацал с някакво лепило. Другия вариант е да, нали, с здрав риб да се направи по същия начин. Лично аз го ползвам страшно много и имам сравнително малко разбредани мухи. Но по принцип да, не е здрав материал. Ето за сравнение. Сложим двете мухи една пред друга. Като това тук в пинцетата е с генетиката, а това тук в щипката за хакъл. Лечи се да ти кажа. Лечи се да, но това според мен вече е идеята беше да не пренебрегват и ефтините индийски скалпове, нали? С тях може да се прави достатъчно прилични мухи. Особено в началото. Ами, аз смятам да приключим. По принцип на мен много ми харесаха мухите, не знам. Може би предполагам на всички са харесали. Да благодарим на Митко и смятам съвсем скоро да го повторим. По третия ми така. Ако аудиторията е доволна, може да пишат коментари, какво също искат да видят. Да, това е полезно. Какви мухи биха искали да видят? Определено. Определено напишете. Идеята е да заформим някаква дискусия, освен самото филмче, и да може, възможно, най-много мнения да се дадат по даден въпрос. В този начин смятам, че за доста ще е полезно.
Тия дискусии ние, са... ние сами ще се сещаме, нали, за неща, които е добре да се кажат. Но така. Добре. Благодарим, Митко, още веднъж. И довиждане на всички до другия път, а пък с голяма част от вас ще се видим на вече. Okay.